Киев обвини Москва, че е извършила военно престъпление, като е екзекутирала украински войници, които са сигнализирали за намерението си да се предадат. Властите в Украина добавиха, че ще продължат с разследването по случая. Стана ясно и, че Русия е изстреляла 12 дрона и една крилата ракета срещу Украина, като повечето дронове са били успешно свалени. Русия изстреляла 12 безпилотни летателни апарата и една крилата ракета срещу Украина, като украинските системи за противовъздушна отбрана са унищожили 10 дрона преди да достигнат целите си. Те допълниха, че ракетата не е била унищожена, но тя не е достигнала целта си. По-късно Киев обвини Москва, че извършила военно престъпление, като е екзекутирала украински войници, които са сигнализирали за намерението си да се предадат. От украинските сили добавиха, че ще продължат разследването на случая. Стана ясно, че военните на Кремъл са намалили атаките си срещу обсадения източноукраински град Авдеевка. От своя страна президентът на Украина Володимир Зеленски заяви, че седмицата е била ползотворна за украинския народ. Тази седмица беше ползотворна за нашата държава и нашите цели. Русия загуби влиянието си в две международни институции. Организацията за забрана на химическите оръжия и Международната морска организация. Една от ключовите, отговарящи за сигурността. Терористите нямат място там. Петро Порошенко обвини Киев, че застрашава отбраната на Украина, след като в петък му беше забранено да напусне страната. Службите за сигурност на Украина обаче твърдят, че предишният президент на страната е планирал да се срещне с унгарския лидер Виктор Орбан. Припомняме, че Киев нарече Орбан приятел на руския президент Владимир Путин. И според тях посещението на Порошенко може да бъде използвано за кремлска пропаганда. Той обясни, че е планирал да посети Полша и Съединените щати, за да получи подкрепа и помощ за Украина. Будапеща обаче нарече това политическа чистка и заяви, че това е доказателство, че Украина не е готова да се присъедини към Европейския съюз. Междувременно, атомната електроцентрала в Запорожие претърпя пълно прекъсване на електрозахранването. Централата, която все още е под руска окупация, трябва да функционира само със своите собствени дизелови генератори. Ръководителят на ядрения надзор към ООН Рафаел Гроси заяви, че инцидентът напомня за несигурната ситуация с безопасността в централата, която може да бъде засегната от събития далеч от самата площадка.